Харио! Здравейте на всички! Продължаваме отново с лекциите. Това е втората лекция на Бхакти йога. Много има няколко важни пункта в нея. И тя е, така да се каже, подготовка вече по-нататък, когато започнем с Бхагавад Гита 12 глава. Просто няколко основни определения, някои основни понятия, които не се разбират правилно от западняците. Затова моля за внимание, концентрирайте се и опитайте се да разберете това, което казвам. Просто да видите от гледна точка на йога, на индийската философия, как стоят нещата. Нали? Просто забравете западният начин на мислене, този western way of thought, начина, по който сме възпитани от древногръцката философия и митология и така нататък. Това е малко по-различно, за да може да се разбере източният начин на мислене. Сега, кой е прав, кой е крив, затова всеки сам трябва да реши. Нали? Може, ако искате да кажете, не, това не ми харесва и въобще да го пренебрегнете. Но опитайте се да разберете основните идеи, защото иначе не може да се разбере и цялата Бхакти йога не може да се разбере. И така, най-напред за това какво е любов. Любов от гледна точка на източните философии и специално на йога, на веданта, как се дава определението. Има разлика между западното и източното, затова моля за внимание отново. В Индия се употребяват две думи, за да се изрази една и съща дума, любов на европейските езици. От една страна това е думата Бхакти, от друга страна е думата Кама. Но двете думи имат съвсем различно значение. Сега ще се опитам да обясня. Кама, това е страстно желание и се превежда с думата любов и на английски, и на български, и различни. Това е страстно желание, или това е страст, или това е желание за сетивно наслаждение. И самото сетивно наслаждение се нарича кама, но се превежда и с думата любов. В Индия имат такава в митологията за Камадева, ако сте чували Камадева. Камадева, това е едно от по-нишите божества в Индия, на което съответстват в Гърция, това е богът Ерос, а в латинската митология пък е Амур или Купидон. Това е с изрази. Обикновено са нарисувани като малко дете с лък, с стрели. И стреля, нали, в Гърция, и като улучи и човек се влюбва. Абсолютно същото е и в Индия. Сега, откъде е взета тази идея? Дали гърците са го взели от индийците, индийците са го взели от гърците, не знам, но струва ми се, че има някакво такова влияние на едното и на другото. Възможно и по съвсем независим път да са стигнали до тази идея да създадат божество, нали, което да се нарича Камадева или Купидон или Амур. Амур в латинската митология, нали, в индийската митология се нарича Камадева. Камадева също е с лък, с стрели, стреля с стрелите на любовта и като лучи някой и човекът се влюбва. Обаче това е тази плътската любов, която е
Любов, желание за сетивно наслаждение. Има една история с Шива. Шива бил... той е вечно в медитация, нали? Се медитира, затворени очи и медитира. И бог Индра имал проблеми с някакви други такива полубогове и те били много, той бил много силен, забравих му името точно как се казваше, и той бил много силен и трябвало да го победят. Единственият начин, никой не може да го победи. Дори и самия Шива и Вишну, никой не може да го победи този бог. Трябва, това е, ви казвам на бърже само историята, трябвало детето на Шива, дете на Шива, което може да го победи. И тъй като Шива няма дете, тогава решили да изпратят жена му, Парвати, или Парвати, не знам как се казва. В Индия го казват Парвати. Решили да изпратят Парвати, за да го съблазни и да придоби дете от него, за да може да отиде това дете да победи този демон. И отишла Парвати, обаче Шива въобще не обръща никакво внимание, той медитира. И тогава бог Брахма изпратил Камадева с стрелата и Камадева прострелял Шива. Той от тези стрели не се умира, от тях само се влюбва човек. И като прострелял Шива, и Шива веднага се събудил от медитация, видял, че Камадева стреля по него и само си отворил третото око, нали, това, което се казва джнана чаша, и го изпепелил, направил го на прах. И просто само пушек и малко пепел остана от него, нищо друго. И Парвати каза: о, как можа да направиш такова нещо, и Шива се съжалил и го върнал обратно към живот. Само че той станал безтелесен вече, нямал тяло. Идеята е, сега, тези истории има много такива интерпретации, има много дълбоко символично значение и с нея ще се занимаваме, когато започнем с символизма и ще ви разкажа с подробности, нали, с всичките имена, но идеята е, че Камадева, дева означава божество, Кама означава сладострастие или силно желание, поход. Кама, поход също означава. Девата на похота или божеството на похота, това означава Кама дева. Това е различно от думата Пхакти. Пхакти е онази висша любов, която се говори в писанията, нали? А Кама е нещо, което е поход. И те правят разлика между двете. Докато в Европа двете са смесени. Хората не могат да ги различат, не могат да погледнат вътре в себе си, нямат тази наблюдателност да видят в себе си, че има разлика между двете. И в Индия същото всъщност, там е също. И там много рядко някой човек да може да ги различава двете неща. Обикновено и двете се смятат за едно. Предполагам пък, че в Европа също има големи философии, които различават отлично двете, едно от друго. Но общо взето, и затова те казват, това е на всички европейски езици, любовта е сляпа. Казват, любовта е сляпа. Защо? Защото човек като се влюби и край няма правилна оценка и така нататък. Което не е вярно. Ако човек изпадне в тази нишата любов, която е Кама, това е поход, тогава той действително става сляп. Но когато човек обича с истинската любов, точно обратното. Той вижда по-добре.
колкото повече обича истински, с тази висшата любов, толкова по-добре той вижда, толкова по-добре разбира истината. Така че тази поговорка не важи. Любовта е сляпа. Не важи. Кама е сляп. Бхакти не е сляп. Кама е сляп. Колкото повече кама има, колкото повече има такава от тази страстната любов, толкова повече има и слепота. Но когато е истинската любов, тогава няма слепота. Сега, каква е тази истинска любов? За какво става дума истинската любов? Какво е истинска любов? Защото трябва някакси да се обясни. И не е лесно да се обясни. Истинската любов, това е вид възприемане или вид съзерцание или вид будност по отношение на това, което наблюдаваме, което възприемаме. Това е вид безпристрастно наблюдение. Виждаме нещата такива, каквито са, без да слагаме никаква наша вътрешна емоционална окраска, без да слагаме никакви егоистични чувства. Това е мое, това не е мое, това е правилно, това не е правилно. Да няма поставяне на никаква оценка на това, което се наблюдава. Просто чисто наблюдение. Тоест, когато човек се намира в медитация и когато наблюдава някакъв предмет, някакъв обект, тогава това е истинската любов. А не е другото. Не тези чувствените, сетивните удоволствия, сетивните усещания. Те не са. Например, човек, ако се намира в природата и умът му е изпразнен от всякакви притеснения, мисли, отива в планината, например, и наблюдава природата. Наблюдава гората, дърветата. Или пък ако отиде, наблюдава морето. На морския бряг няма никой около него. Чувства вятъра, наблюдава небето. Звездите, когато лятна вечер, наблюдава звездите. Без да има никакви намерения. Просто ги възприема. Наблюдава ги. Или когато може да наблюдава дори един изсъхнал лист, паднал в праха. Просто изсъхнал. Още от миналата година паднал, изсъхнал. Почти нищо не е останало него. Може да наблюдава силен вятър или пък синьо небе или обратно напълно спокойно море. Може да наблюдава облаците, без да дава никакво окачествяване. Просто ги наблюдава. В този момент се получава едно вътрешно усещане на идентификация. Аз съм този облак. Аз съм морето. Аз съм звездите. Аз съм космоса. И се получава едно чувство на възхищение, на приемане, пълно приемане. Аз и обекта стават едно. Това е моментът на любовта. Това е истинската любов. За такава любов се говори в писанията. Сега човек може, нали, когато се наблюдава по такъв начин, тогава вече се получава едно не само сливане, но и разбиране. Едно разбиране. Но то е не толкова интелектуално разбиране, колкото разбиране от това, че го приемаш онова, което наблюдаваш, без да задаваш въпроси. Защото няма въпроси. В момента, в който се появи въпрос, тогава вече не е наблюдение, тогава вече е нещо друго. Но да наблюдаваш без въпроси, щом като няма въпроси, тогава има разбиране. Ти си разбрал, защото нямаш въпроси.
В момента, в който се появи въпрос, вече няма разбиране. Човек може да наблюдава физически обекти, нали? Може да наблюдава физически обекти по такъв начин, но може да наблюдава и нефизически обекти. Може да наблюдава може да наблюдава другите хора, но може да наблюдава техните качества. Например, някой е много смел. Да наблюдаваш как един е много смел, без да го окачествяваш по какъвто и начин. Просто казва, да, това е смелост. Не да кажа, о, и аз искам да бъда, или това е добро, или това е лошо. Просто качество. Наблюдаваш как някой е страхлив. Не се казва добро или лошо, просто страх. Наблюдава се някой, който има смей, много радостен, смей се. Може да наблюдаваш различни емоции в хората. Когато се наблюдават емоциите по такъв начин, без да се окачествяват, без да се отхвърлят като добро или като лошо. Просто факт съществува. Наблюдаваш и го възприемаш. Може да се почувства също това качество, когато наблюдаваш Вселената, когато наблюдаваш звездите. Няма значение към какво се насочва умът, с който наблюдавам. Може дори да се наблюдават и мисли, разсъждения, някакви заключения. Може да се наблюдава някаква сложна логическа постройка. От една страна умът работи, от друга страна само наблюдава, като раздвоение на личността. И това също може да предизвика чувство на любов, независимо какво се наблюдава. Например, човек може да наблюдава един свиреп лъв. Свиреп лъв. Но без да окачествява нещо. Тогава това е прекрасно наблюдение, един вид, и чувстваш любов. Може да наблюдаваш една змия усойница и в същото време да се възхищаваш от нея. Нали? Може да наблюдаваш един скорпион, който също е красиво съзнание и да се възхищаваш от него. Това възхищение, това приемане, без да се категоризира каквото и да е, тогава човек започва да чувства тази висша любов, за която се говори в писанията. Така че висшата любов е вид осъзнаване, вид будност. Тя не е сетивно удоволствие, нито пък е логическо заключение, а тя е форма на наблюдение, на осъзнаване, на будност по отношение на това, което е пред нас, пред нашите сетива или в нашия ум, защото ние може да наблюдаваме неща, които стават в нашия ум. Аз може да започна да разсъждавам на темата какво е свобода и в същото време да наблюдавам това разсъждение. И когато започна да го наблюдавам, пак може да се изпита чувството на любов. Всички неща, които човек извършва, когато е влюбен, или не когато изпитва чувството за любов, те са следствие. Например, човек може да дава пари като на тези, които да помага на другите, нали? Като благотворение. Благотворението не е чувството за любов. То е следствие. Човек може да помага на другите, като им дава ръка, или като помага материално, може по някакъв начин да прави нещо, което да помага на другите. Но това не е любов. Това е следствие. Чувството на любов е само чистото наблюдение. В момента, в който
човек започне да прави нещо, това вече не е любовта. Това е смесено с нещо друго. Зависи човек какво наблюдава. Ако двама влюбени се прегръщат и целуват, те изпитват някакви сетивни удоволствия. Нали? Това е много лесно да се разбере. Но истинската любов не са сетивните удоволствия, а възможността човек да наблюдава тези чувства в себе си и чувствата в партньора си също. И тогава вече от това наблюдение възниква чувството за любов. Не знам как да го обясня, надявам се, че го разбирате. Просто концентрирайте се, върнете се обратно, ако трябва, слушайте отново. Важно е да се разбере, много важно е да се разбере. Без да разберете това, просто няма смисъл да продължавате нататък, да слушате за бхакти, йога и така нататък. Трябва да се разбере на всяка цена. Когато се прави, например, когато двама влюбени се целуват, нали? Те усещат някаква емоция има в тях. Емоцията, то не е емоция, то по-скоро сетивно удоволствие или сетивно усещане. Това сетивно усещане е кама. Ако човек може да се дистанцира и да го наблюдава, без да окачествява, без да прави абсолютно нищо, нали? Без да има его в него. До толкова, доколкото човек може да се дистанцира от своите усещания, до толкова в него е проявена чувството на висшата любов. Колкото повече е дистанциран от сетивното усещане, колкото по-добре може да го наблюдава, толкова по-добре той може да изпита висшата любов. Двете вървят заедно, но колкото повече его има, колкото повече има концентрация върху сетивното, толкова повече върху кама, толкова повече бхакти не се чувства. Бхакти я няма. За да се почувства бхакти, човек трябва да наблюдава отстрани с помощта на тези методи за медитация, да създаде дистанция между себе си и това, което чувства, което мисли, което върши. И тогава се появява и бхакти. Иначе е само кама. При някои е много замъглено. При някои хора просто няма проява на висшата любов. Тя е вътре в него или в нея. Тя съществува. Тя е част от нашето истинско аз. Но не е проявена, замъглена, завуалирана. Стои зад кама. Кама застава като... Кама е като вид перде, като вид преграда, която спира да проявяването на бхакти. Бхакти се проявява, истинската, висшата любов се проявява тогава, когато се създаде дистанция. Има различни видове висша любов, в зависимост от това към какво е насочено чувството. Нали? Това го споменахме, пак трябва да обясня още един път. В зависимост от това какво се наблюдава. Ако човек наблюдава тялото, кае, физическото тяло, тогава се изпитва любов към физическото тяло. Не страст, любов. Страст, кама е едно. Казахме, бхакти е друго. Ако човек може да наблюдава, да съзерцава
по-точната дума е да съзерцава физическото тяло, тогава той изпитва любов на физическо ниво. Ако той съзерцава, ако той наблюдава емоциите, тогава е любов на емоционално ниво. Ако той наблюдава интелекта, размишлението, способността да се различава, тогава е на интелектуално ниво. Така че любовта може да бъде, висшата любов може да бъде категоризирана в зависимост от това към какво е насочена. Това са неща, тези неща е хубаво да се знаят, защото помагат на човек да може да анализира себе си или да анализира другите, когато трябва да се оцени някаква ситуация или когато човек иска да практикува и така нататък, трябва да се знае този начин на мислене. Затова е хубаво да се знаят тези неща. Сега, важно е да се каже също, чувството е винаги едно и също. Дали е насочено към тялото, дали е насочено към ума, дали е насочено към интелекта, няма абсолютно никакво значение. Чувството на висшата любов е едно и също. На кама е различно. Кама е съвсем различно. При кама, в зависимост от това къде е насочена кама, защото кама към кое сетиво. Например, ако кама е насочена към сетивото на езика като вкус, тогава човек, това се казва, тогава е лакомие, тогава се появява лакомие. Човек обича да се яде повече, да се храни с хубаво, да се огажда с това или с това. Това е вид лакомие. Ако той обаче се дистанцира, тогава вече спира да е лакомие. Пак се наслаждава, но вече има от другата любов, от пхакти идва. Колкото повече пхакти идва, толкова повече кама си отива. Човек пак може да се наслаждава на една хубава храна, но вече не е от лакомие, а просто се радва на една хубава храна и обича истински. И тук е разликата, защото тези, които се хранят като лакомие, те не могат да се дистанцират. Не могат. Те са изцяло въвлечени, нямат способност да се наблюдават, не осъзнават какво правят. Ако кама е насочена към слуха, тогава човек може да изпадне в такива слухови, как да го кажа, не знам каква е думата, не? Когато човек започне да се наслаждава прекалено много на нещо хубаво. Пак, но човек трябва да може да създаде дистанция. Ако не може да създаде дистанция, тогава е само слухово наслаждение. Човек може да изпитва кама при докосване. Нали? Особено ако някой гали някой друг, тогава това е вид сетивно удоволствие. При секса са въвлечени всичките 5 сетива. Там са и мирис, там са цвят и форма за очите в сексуалното удоволствие, което е камадева, там са сложени всичките 5 сетива и затова е толкова силно чувството там и толкова трудно да бъде победено, защото всичките 5 сетива участват там. Очите с тях се гледа, носа с тях се помирисва. Слухът, как говори, другият, докосването също и вкус. Всичко е в едно. И затова е толкова силно и толкова трудно да бъде преодоляно, човек да има възможност да отиде отвъд, да може да има способността да наблюдава.
В момента, в който човек започне да наблюдава своите сексуални усещания и чувства, в същия този момент вече това става тантра. Колкото повече може човек да наблюдава, толкова повече се отдалечава, нали, да няма лакомие, толкова повече се отдалечава и тогава става като изкуство. Изкуство е също и да може да слуша. Човек, когато слуша, един композитор, който създава добри, такива хубави, гениални произведения, по всяка вероятност точно това става с тях. Те могат да създадат тази дистанция. И става пълно отъждествяване с самата музика. Всичко друго остава настрани. Човекът, който създава музика, той става музиката. Всичко друго остава настрани. Обектът на наблюдение става твоето аз. Това не сме го обяснили в раджа йога. Това е от раджа йога. Когато човек прави самаяма, когато медитира, когато прави самадхи върху някакъв предмет или върху някой обект, този обект става неговото аз. Неговото аз, неговото его изчезва. И този обект става неговото аз. Ако аз наблюдавам, няма значение какво, ако наблюдавам този кристал и го гледам, и го съзерцавам върху него, след известно време този кристал става моето аз. Аз съм кристала. До такава степен човек се влива в това, което наблюдава. Забравя себе си. Идеята е да забрави себе си. Когато се прави самадхи и човек прави самадхи и обектът на наблюдение е атман, тогава той открива себе си. Ако е нещо друго, тогава нещо друго става. Нали? Те са изброени много такива самияма, върху които може предмети, обекти, върху които може да се прави самияма и като се прави самияма се получава знание за това, което се наблюдава. Когато се прави самаяма върху сетивните усещания, тогава сетивните усещания се превръщат в изкуство. Иначе са просто наслаждение, един вид злоупотребяване с нашите сетивни усещания. В зависимост от това към какво е насочено чувството за любов, има и друго подразделение. В някои случаи човек може да наблюдава себе си. Тогава това пак може да предизвика чувство на любов. Но това е в по-нисша степен. Ако човек наблюдава, съзерцава или има будност, чиста будност, съзерцава други, които са около него, негови близки, роднини, тогава това чувство на любов към другите вече то е по-голямо, по-разширено. Вече не е толкова към егото, към единичното, а към нещо по-общо. Човек може да наблюдава не само близките, роднините си, семейството си, деца, съпруг, съпруга и така нататък. Човек може да наблюдава общността, в която живее. Намира се в някаква общност. Винаги живеем в някаква общност. Общността, в която работим, общността в града или в селото или там, където се намираме. Общността на цялата държава може да се разгледа. Това е още по-голяма общност. Когато човек наблюдава цялата държава, тогава това е вече любов към родината. Ако човек наблюдава цялата Вселена, тогава е
любов към тоталността, към цялото. Наблюдава Вселената в всичките нейни измерения. Всичките живи същества, всичките техни чувства, всичките техни мисли, всичките техни усещания, всичко, което става в света, нали, цялата тази картина, тази цялата тоталност, ако се наблюда, това е наблюдаване на цялата Вселена. И това е цялото. И колкото е по-голямо, колкото е по-всеобхватно обектът на наблюдение, толкова по-висша е любовта. Така че, за да има по-висша любов, човек трябва да наблюдава по-голяма тоталност, да наблюдава нещо, което е по-всеобхващащо. И тук има един трик. Всеки един човек е всъщност не само единица от цялото, но представлява цялото. Това е основен принцип в Веданта. Ще го разгледаме друг път. Но всеки един от нас всъщност представлява цялата Вселена. Това е такъв основен принцип в Веданта. И ако вземем този принцип и го поставяме тук в тези разсъждения, тогава е възможно човек да наблюдава един друг човек, дори да наблюдава само себе си. Но когато в себе си вижда цялото, тогава вече няма егоизъм. Защото виждайки в себе си цялото, всичко се разтваря, всичко изчезва. Отново това е най-висшата любов, която може да се изпита. Независимо, че наблюдава само един единствен човек. Отново това е целта на тантра. Тантра да можеш да видиш в партньора цялото, Вселената. Забравяш за себе си. Отъждествяваш се с партньора, с партньорката, което виждаш срещу тебе. Забравяш за себе си, отъждествяваш се и след това в това нещо виждаш всичкото, виждаш цялата Вселена. Тогава вече това е крайната цел на тантра. Тук повече няма какво да се постигне, няма какво повече да се направи. И това е всъщност просветлението чрез тантра, защото чрез тантра, чрез тантрическите приеми също може да се постигне просветление. Най-лесно се постига чувството на любов, когато е към единичното. Човек може да наблюдава едно цвете и да получи от това чувството за любов. Просто наблюдава. Това е много лесно. Много по-трудно е да се наблюдава усещанията. Още по-трудно е да се наблюдава интелект. Още по-трудно е да се наблюдава интелекта на всичките същества. И да се наблюдава цялата Вселена. Така че различни нива на проява на любовта. И колкото е по-проявена любовта, колкото е по-всеобхватна, толкова повече кама се превръща в изкуство. Защото иначе е просто плътско удоволствие. Нали? Обичаш да ядеш. Това е просто лакомия. Но ако човек може да наблюдава по особен начин тези усещания, тогава храненето може да се превърне в изкуство. Става изкуство. Важното е как човек наблюдава, как го гледа. Не е толкова да седнеш с 5 вилици, с 10 ножа и с 15 салфетки да ядеш. Това е също вид изкуство, също добро. Но ако няма менталното отношение към храната, към усещането, тогава е обикновено похапване. Но може да се направи като изкуство. Сега няколко думи за приемане и отдаване на любов.
Любовта може да бъде предавана на друг, може да бъде приемана по същия начин. Приемана в смисъл да регистрираш, че някой друг те обича, защото може и да не можеш да регистрираш. Има някои, които са на много нисше ниво, не го забелязват или пък не винаги е лесно, особено за малки деца, не винаги могат да забележат любовта, освен ако не я получават. Но ако я получават, като че ли не я забелязват. Но да може да се дава, първо да се дава любов. Даването на любов, когато е на нивото на материалното, е най-лесното. И приемането също е най-лесно. Много лесно е да отидеш да погалиш някой дете по главата и то усеща веднага да го прегърнеш. Този начин физическото предаване на любовта е най-лесният и най-лесно се регистрира също. Значително по-трудно е да се предава любов на емоционално ниво. Когато се предава на любов на емоционално ниво, тогава човек трябва да може да... Нали, какво означава всъщност да се предава любов на емоционално ниво? Това означава човек да стане съпричастен. Да може да отиде някой, например, който страда и ти го обичаш този човек и искаш да му помогнеш. Едно е да му дадеш някаква помощ, съвсем друго е да станеш съпричастен, да казваш: о, да, разбирам, че трудно е, гладуваш, например, няма какво да ядеш. Вижте сега, казахме в предишната лекция, любовта се измерва с жертвата. Затова, с това колко човек жертва, колкото повече човек жертва, толкова повече той обича. Също така мерило за любовта е колкото повече човек служи на другите, толкова повече обича. Ако ти служиш по-малко, службата е пак вид жертва. Службата е вид жертва. Ако ти служиш по-малко на другите, ти ги обичаш по-малко. Ако ти служиш повече на другите, ти ги обичаш повече. И показването на любовта става чрез това колко жертваш или за другите, или какво правиш за тях, какво помагаш, какво им даваш, каква служба извършваш за тях. Когато извършваш някаква служба, ако отидеш на някой само да направиш масаж, това е на физическо ниво. Пак е служба, не, просто го галиш човек. Приятно му е, на другия му е приятно и на тебе ти е приятно. Това е вид предаване на любов. Но това е на по-нисше ниво. Когато трябва да се предаде любов на нивото на емоциите, тогава вече трябва да покажеш, че ти си съпричастен с другия. Тоест, че ти имаш същите емоции, каквито той има. И ако онзи е гладен, ти също чувстваш глад, защото наблюдаваш го, че гладува и чувстваш: ох, и аз съм гладен, просто трябва да му помогнеш, защото ти ставаш той. Ти ставаш тя, това, което наблюдаваш. Когато наблюдаваш един човек в страдание, ти ставаш съпричастен. Когато станеш съпричастен, искаш да му помогнеш, искаш да направиш нещо за този човек. И виждаш емоциите. И тези емоции, които ги виждаш, ти ги изпитваш и даваш на онзи, другия, да разбере, че ти изпитваш същите емоции. Това е по-трудно. Много по-трудно, отколкото да просто само да седнеш да го погалиш или да го прегърнеш. Това е по-лесно за предаване. Много по-лесно се предава и се приема любов по такъв начин. Но ако човек трябва да сподели
емоциите си, тогава това е по-трудно. Значително по-трудно. Още по-трудно е приемането и предаването на любов на интелектуално ниво. Това е най-трудното всъщност. Да се предаде или да се приеме любов на интелектуално ниво. Едно е един човек, който гладува и ти отиваш и му даваш един хляб. Казваш, ето яш. И той разбира. Това е на материално ниво. Ако същия този човек гладува и ти отиваш и седнеш пред него и почнете да говорите и той те се оплаква и ти го слушаш и си съпричастен, му казваш, да, така и така, това е не е хубаво, разбирам те много добре, виждам какви са проблемите ти. Вече става връзка на емоционално ниво. Когато има връзка на емоционално ниво, тогава това е по-висша степен на помощ. По-трудно. На интелектуално ниво, когато човека гладува, има нужда от хляб, не че отиваш и му даваш хляб, това е на материално ниво. Не че отиваш и говориш с него и го успокояваш. Това е на емоционално ниво. Но да можеш да отидеш и да го научиш този човек, да му дадеш знание, да му кажеш, ето, така се прави хляб. Отиваш, така ореш, така сееш, така правиш и купуваш хляб и ядеш хляб накрая. Може да му кажеш как да работи. Може да му кажеш какво да прави. Много по-трудно е. Далеч по-трудно е. Това е най-трудното. На интелектуално ниво да покажеш, че обичаш онзи други и онзи пък да разбере на интелектуално ниво. На интелектуално ниво трудно се разбира. Много трудно се разбира. Нали, казват на български, има една приказка, храни кучи да талай. Колко такива случаи има в живота на хората, когато един човек прави нещо друго за друг човек, голяма помощ дава на интелектуално ниво, опитва се да го учи, обаче онзи не разбира нищо. Нищо не схваща. Не може да разбере, че това е най-висшата степен на предаване на любов, на отдаване на любов. Не е лесно. Не е лесно да се разбере. Казахме, че мерилото за любовта, това е жертвата. И колкото е по-голяма жертвата, толкова е по-голяма любовта. Сега, не знам дали си спомняте, когато говорихме за ягня, жертвата. Ягня, там изброихме 12 жертви, различни видови жертви. Те са изброени в Бхагавад Гита. И най-висшата жертва, от всички жертви, най-висшата жертва, само ви припомням, казвам, който не е гледал, може да отиде да погледне пак назад в лекциите. Най-висшата жертва е Сватхя Джнана Ягня. Сватхя е, ако си спомняте, в Патанджали също е казано, Сватхя означава да изучаваш себе си, да учиш, да разбереш какво е твоето истинско аз. Това се нарича Сватхя. Сватхя. Джнана означава знание. Гняна. Сватхя гняна. Сватхя гняна ягня. Те произнасят по определен, по друг начин някакси. Мой санскрит не е добър, но опитвам се възможно най-близко до оригинала да го произнеса. Сватхя гняна ягня. Сватхя гняна ягня. Сватхия джнана ягня. Сигурно така го казват на български. Сватхия или сватхия. Сватхия
Джнана ягня. Джнана, казахме, че е знание, ягня е жертвоприношение. Това е жертвоприношение на знание, на знанието, за изследване какво е истинското аз. Тоест, това е човек да седне и да учи първо, да отвори писанията, да ги прочете, да види какво се говори за тях. Те не говорят за кое да е знание, те говорят само за това знание, което е знание свързано с това, кое е нашето истинско аз. Така че Сватхя Джнана ягне е нищо друго, освен човек да седне първо. Първо трябва да отиде да се създаде ценност за това знание, нали? Да се създаде ценност. И това не става лесно. Това е първата крачка, най-трудната може би. След това, като се създаде ценност, след това вече човек тръгва по пътя, трябва да слуша лекции или тези, които големите учители говорят, или пък да извади книгите и да ги чете. След това трябва да размишлява върху прочетеното, за да разбере какво е, да го усвои това, което е прочел, и след това накрая трябва да го приложи. Всичко това се нарича Сватхя Джнана ягня. Целият процес на йога не е нищо друго, освен Сватхя Джнана ягня. И сега тук е интересното. Това е най-голямата ягня. Най-голямата ягна, най-висшата ягна означава най-висшата любов. Най-висшата любов, която човек може да прояви към другите, към тоталността, към цялото, това е да изучава себе си, да практикува йога. Ама не тази йога, която правят в България, където чакай да видим сега кой седи по-дълго време на главата си. Я да видим кой може да се изви по-хубаво, кой може да е по-гъвкав. Аз съм ги правил много тези работи, между и всички са минали по този път. Едно време, когато бях спасител, по плажовете стойкаджия. Показвам как мога да си качвам краката на главата, краката зад главата. Това ми беше така, като развлечение. Един его. Показваш и хората се събират и гледат, гледай виж, какви работи прави. Сватха Джнана ягня не е да правиш стойкаджийство и циркаджийство. Това не е Сватха Джнана ягня. Ако правите това нещо, нищо общо няма с йога. Нищо общо. Сватха Джнана ягня. Това е когато човек опитва да разбере кое е неговото истинско аз. И това е, че точно тази практика е проява на най-висшата любов. Няма друго по-висша любов от това. Много интересно. Пак повтарям, просто размишля. Това е много важно да се разбере. Най-висшата любов, която човек може да направи, това е Сватхя Джнана ягня. Нещо повече, ние го казахме, пак ще повторя. Това е най-висшата служба, която човек може да направи на другите хора. Най-добре човек може да служи на другите хора, когато се опитва да разбере кой е неговото истинско аз. Иначе не може. Много е интересно, много е важно да се разбере, да се знае. Така че когато седне човек да чете книги, или когато отиде на черджето, или когато да прави хата йога, някакви упражнения, когато ги прави правилно, това е израз на любов, и това е израз на съвет, това е израз на служба към другите хора. Действително, той има много различни гледни точки как да се обясни това, защото изглежда парадоксално, особено за западняците, те се шокират. Чакай бе сега, как може висша любов, той седнал и си чете книгите там и практикува, медитира. Седнал с очите така затворени и медитира, това е висша любов. Точно това е висшата любов. Нищо друго.
много е важно тук да се отбележи, просто има Буда, например. Той всяка сутрин и през деня ли кога излиза и с една паница, има специална паница, излиза и отива да проси. Пред обикновени хора проси. И те го питали: учителю, ти защо така просиш от другите? Ти си цар, ти си много богат, имаш достатъчно пари да се изхранваш идеално. Защо трябва да отидеш да просиш? Буда казал: аз не отивам да прося, защото аз имам нужда, аз отивам да прося, защото давам по този начин възможност на другите хора да направят едно добро, като ми дадат на мен нещо. А когато те направят едно добро, това е добро за тях. Така че той дава възможност на другите да направят едно добро за себе си. Тук е принципа. Когато човек работи и иска да направи нещо, той го прави с цел да помогне на другите, а не на себе си. Вивекананда казва по друг начин същия принцип. Ако един човек дава милостиня на някой друг и седи на висок пиедестал и хвърля: ей, просек, на, вземи 5 лева, виж аз колко съм добър и ти помагам на тебе. И му хвърля 5 лева. Той не прави нищо. Вивекананда казва: когато даваш 5 лева, не дей, или 5 рупии, не дей да стоиш на висок пиедестал и да казваш: аз помагам на тебе или помагам на света. Кой си ти да помагаш на света? Света няма нужда от тебе. Ако умреш, сигурно по-голямата част от света изобщо няма да забележи, че си умрял. След няколко години пък напълно ще те забравят. Изобщо нищо няма значение. Светът няма нужда от твоята помощ. Ти имаш нужда от светът да помогне на тебе. Ти получаваш помощ от света. Защо? Защото даваш. И когато даваш, правиш едно добро, даваш пари на този просек, ти не трябва да викаш: ей, просек, на ти 5 лева, виж аз колко съм добър. Трябва да викаш: ей, там, който е човече, благодаря ти, че ми даваш възможност аз да направя едно добро дело на себе си, като ти дам тези 5 лева. Това е правилният начин на мислене. По същият начин, когато човек седне да медитира или когато започне да прави йога, хата йога или там, независимо, чете книгите, отива да слуша лекции, не отиваш да слушаш, за да правиш стойкаджийски номера на плажа. Такъв бях. Не отиваш да правиш циркаджийство, не отиваш да научаваш неща, които за да направиш добро впечатление на другите. Ей, вижте колко съм умен, колко много знам. Правиш го с цел да помогнеш на другите, но ти не че им помагаш на тях, а ти си им благодарен на тях, че те ти дават възможност ти да направиш нещо за себе си. Това е начинът, по който трябва да се мисли. Трябва да сме благодарни, че другите ни дават възможност да направим нещо за себе си. Дали са невъзможно да седнем да играем в хата йога на черджето. С тази мисъл човек трябва да работи, да има чувство на благодарност. Така че най-висшата проява на любов, това е когато човек прави сватхя джнана ягня. Да прави йога, да прави
веданта, да изучава будизъм и да го прилага, разбира се. Защото без прилагането не може. Първо трябва да се разберат принципите, след това да се осмислят и след това да отидат да се приложат на практика. Когато се приложат на практика, това е част от сватха джнана йоги, от сватха джнана ягня. Когато се почнат да се прилагат на практика, прилагането на практика, това е карма йога. За карма йога вече говорихме. Когато се работи, когато се прави нещо, когато се прави ягня, когато се прави нещо за другите, просто благодарен си им на тях, че имаш възможност да направиш нещо за тях. Един родител, например, трябва да бъде благодарен на децата си за това, че ги има и за това, че може, че те му дават възможност да направи едно добро за себе си, не за тях. Когато им прави добро на тях, той всъщност прави добро само за себе си. С тази мисъл трябва човек да работи, да действа. Сега с това завършваме с тази лекция. Ще продължим с третата лекция по възможност. По скоро време. Хареон на всички и до скоро.